се върне на трибуните. Да. И това са всички, това са активи, които има също така през годините хора, които създавало е хора, в, които са играли в националните гарнитури на България. И това са активи, които според мен биха помогнали на това да се намери финансов благодател на, на клуба и той да бъде обезпечен за бъдещето, да бъде финансово обезпечено. Така че това е нещо, в което усилено работи, работим всички хора от това сдружение и търсим решение както в България, така и извън. Кога ще започнат преговорите с футболистите, които са надбелязани? Понеделник. Имат вече списък, треньорите казаха, че е готов. Да, има списък. Колко футболисти е той? Не мога да го разкажа. Това са неща, които може да питате старши треньора. Има списък и понеделник започваме разговор. Предвиждате ли селекция? Предвиждаме. Лагери и всичко предвиждаме. Абсолютно. Работили ли вече този някаква яснота? Да, да, лагери. В момента планираме два лагера. Дори два лагера ще имаме. Разбира се, България, но подготовка. Надявам се, пълноценна ще има. Има ваши представители, доколкото знам, които са в Германия в момента на някакви преговори. За какво става въпрос? Може ли да дадете? Също нещо, за което винаги става въпрос, да се намери, инвеститор в клуба. Аз самия ще ходя от 4 до 8 в Италия по същата причина. Имам срещи с няколко собственици на клубове в Италия и така. Търсите собственик на клуба или спонсори? Търсим собственик на клуба. Спонсорите по-лесно могат да се намерят. Спонсори, това, което търсим, е човек, който да обезпечи финансово, да осигури финансовия гръбнак на отбора. А около него може да има и спонсори, които съответно да получават реклама и друга форма на публичност срещу заплащане. Вашето дружество ли се остане това, което ще управлява, така да го кажем, Локомотив? Или... Нашето дружество няма никакви претенции, искам да го заведа ясно да управлява. Ние сме едно временно създание, което, сдружение, което беше създадено за да спаси Локомотив, защото Локомотив беше стигнал до финансов колапс и трябваше да се намери начин да се събира, да се ангажира един финансов ресурс, да могат да се разплатят заплати. Иначе рискувахме отбора да се разпадне тотално и всъщност в момента, в който намерим собственик, който гарантира бъдещето на Локомотив, ние ще прехвърлим по начина, по който, разбира се, акциите са при нас. По същия начин ще прехвърлим акциите без никакъв интерес и без печалба на този благодетел, който ще поеме Локомотив. Видях, че разговаряхте днес с господин Попов от Рефан. Ще го поканите ли той да помага? Той до сега помагал на клуба. Аз съм го поканал. Други бизнесмени, които помагаха до този момент. Всички ще бъдат покани и отново чрез вас ги кани. Който желая, който има желание, който обича Локомотив и трябва да знае, че Локомотив има нужда в този момент от тяхната помощ, особено финансова, защото всичко в края на деня опира до пари. Дължат се доста заплати, дължат се пари за хотелски услуги, за хранене в хотелската база на Локомотив, дължат се заплати за охрана от страна МВР. И според мен така честта на истинския Локомотивец се доказва с това човек да помага в такава ситуация. Тя е в кризисна ситуацията. И това, което ние правим е да осигурим в тази криза оцеляването на двора. Направихте ли добро начало един финансов отчет, колко или прогноза по-скоро, колко пари са нужни на Локомотив на месец, за да... Да, абсолютно. Значи Локомотив може да съществува доста добре, може да бъде да играе в А-група с един бюджет месечен за заплати от порядъка на между 70 и... Между 60 и 80 хиляди евро на месец биха били достатъчни за отбор да съществува и то да играе, да бъде в първата половина на апрофесионалната група. Предвиждате ли таван на заплатите за футболистите? Да, в тази ситуация да, но пак и това е въпрос на виждане на нов, намерим нов собственик, който има по-амбициозни планове, защото всички знаем, че с по-голям бюджет могат да се постигат и цели извън България, т.е. в Европа. Така че вече въпрос на това какъв благодетел ще успеем да осигурим, да намерим и той какви амбиции има спрямо отбора. Имате ли някаква стратегия да върнете масови локомотивите тук на стадиона? Да. Тъй като си вижда, че доста слабо ще има звук. Изключително слабо и това е нещо, което мен лично най-много ме притеснява, трябва да бъда честен, защото
Това е така бледо копия на публиката, която Локомотив имаше. Знам, че има много локомотивци, които по една или друга причина не идват. Публиката обикновено идва, когато отбора играе добре и когато има някаква ясна визия. В момента, в който има някаква, има разнобой в ръководенето, в визията на отбора, това рефлектира и именно върху публиката. Убеден съм, че в момента, в който отбора започне да играе по-добре, се намери, има някаква яснота по неговото така финансово бъдеще, това ще върне публиката и тя пак ще бъде в числеността, която помним преди години. Благодаря.